Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Криси и днес ще ви покажа тропикариума в Будапеща. Приятно гледане! Тропикариум Oceanarium е един от най-големите морски аквариуми в Централна Европа, който отваря врати през 2000 година в търговски център Компано. Самия мол е далеч от центъра, но може да стигнете до него с градския транспорт. Цената на един билет е 4500 форинта, което е около 22 лева. На тази карта можете да видите разположението на стотици животински видове, които са разпределени в 8 зали. Този влог съм го разделила на 3 части – влючоги, морски обитатели и микс от животни. Да започваме! Първото нещо, което се вижда, са тези унгарски видове риби. След което влизаме в зала, в която има маймуни, костенурки, змии, броненосци и алигатори. Която виждате в момента е ръчно изработена от експерти. Също така имахме късмета да хванем времето, в което се храниха алигаторите. Ако и вие искате да видите този момент, може да видите графика в сайта. А ето го и графика. В понеделник в 2 часа се хранят змиите, в 2:30 се хранят алигаторите. Във вторник се хранят в 2 часа малките крокодили. В сряда в 2 часа се хранят вараните, в четвъртък в 2:30 се хранят акулите и в петък в 3:30 се хранят маймуните. Дойде време и за водния свят. Във втората част се намират около 50 аквариума с различни видове риби, медузи, акули и скатове. Най-големият аквариум съдържа 1,4 милиона литра вода. Този тунел е една от най-големите атракции. Също така в този тунел се предлага романтична вечеря за двама, а цената е 60 000 форинта, което е около 300 лева.
последна част, наречена микс от животни, защото там може да видите гущери, игуани, жаби, тарантули, скорпиони, насекоми, маймуни и хамстери. Общо взето голям Вилштайн. И стигаме до края на това пътешествие. Няма как да сложим край на видеото без да минем през магазина за сувенири. Там може да намерите богат избор от плюшени играчки, чаши, мидички и рапани, магнити, ключодържатели и още много джунджури.
Аз реших да си взема това магниче на кула за спомен. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао и до скоро!